Дори и най-добрите планове могат да се объркат. Запушеният нос може не само да причини дискомфорт, но и да повлияе на емоционалното ви състояние. Носът се запушва при отток на лигавицата на носа и синусите. Назалната промивка с хипертоничен разтвор на морска вода с концентрация на сол 2,6%, която е по-висока от физиологичната, е натурално и ефективно средство за облегчаване на запушения нос. По-високата концентрация на сол извлича излишния секрет от лигавицата на носа, като по този начин намалява оттока и запушването. Промиването на носа също така активно почиства носните канали. В клинично проучване с 71 пациенти с запушен нос в резултат на различни причини, приблизително 77% докладват облегчение на запушения нос след употреба на хипертоничен разтвор. Приблизително 95% от пациентите намират поносимостта на разтвора за отлична или добра. Quix Extra съдържа морска вода с концентрация на сол 2,6%, която е по-висока от естествените нива в организма. Quix Extra съдържа напълно натурална морска вода, която се извлича от Атлантическия океан. Quix Extra има допълнителна съставка, която може да ви помогне да се справите с запушения нос. Quix Extra съдържа добавено евкалиптово масло, което създава усещане за чист и отпушен нос и улеснява дишането. Quix Extra е напълно натурален и не съдържа никакви консерванти. Не съдържа вредни вещества като бисфенол А, диоксин, латекс, сулфити или фталати. Quix Extra е създаден за лесна употреба и е снабден с валидиран антибактериален филтър и механизъм за автоматично затваряне. Няма риск от привикване и ограничение за продължителността на употреба. Може да се използва в комбинация с лекарства. В сезона на настинка и грип, Quix Extra облегчава запушения нос и има силен освежаващ ефект. От серията натурални продукти Quix.